Олимпийския младежки летен фестивал стартира за 15-та поредна година. Близо 500 млади таланти се състезават в рекордните 10 спорта в курортния комплекс Албена. Още в първия ден огромен интерес предизвикаха участниците в най-новия олимпийски спорт – брейк-танците. Бейсболът също направи своя състезателен дебют. По традиция фестивалът на Български олимпийски комитет е под мотото да открием олимпийските надежди на България. От основаването си до сега тези състезания са били първо сериозно изпитание за много български спортни надежди, по-късно утвърдили се в националните ни отбори.